Добър вечер. Вие гледате предаването Линия култура по БНТ 2 от студиото в Благоевград. Ето и темите, които сме подготвили днес. За вечните послания на театъра и съвременните измерения в сценичното изкуство. Разговор в студиото с актрисата Жанет Керанова. Драматургът Елена Илиева издаде най-новата си книга, която е документален разказ за известния режисьор Кирил Александров и развитието на Благоевградския театър. В рубриката «Родолюбие» представяме стихотворението «Елегия» от Христо Ботев. Рецитират Валери Христов и Катерина Христова от Сандански. В навечерието на Международния ден на театъра 27 март в студиото на Линия култура ще разговаряме за вечните послания на театъра и неговите съвременни измерения. Как се променя театралното изкуство, как достига до публиката във века на бързо развиващите се технологии? В студиото вече е актрисата Жанет Керанова. Здравейте! Здравейте! Помните ли си първата роля, която имахте, от колко време сте в театъра и каква беше всъщност тя? Преди да започна да отговарям, ще поздравя всички ваши зрители и вас също с днешния празник. Нека добрата дума, добрата вест да влезе в дума на всички ни. Първата ми роля беше Буратино в спектакъл на Драматичния театър Благоевград. И може би тя беше и най-вълнуващата, защото за първи път на плещите ми лежеше цяло представление с прекрасните ми колеги. За първи път видях как актьорите помежду си си помагат, тъй като Кольо Чубанов, Царство небесно, дойде при мене и каза: ми трябва някой да ти направи дълго носле, нали знаеш. И той го направи и така играх много представления с това дълго носле. Подарък от моя колега Кольо Чубанов. Спомняте ли си насоките, които сте получили тогава от режисьора за изграждането на образа, за вашето сценично поведение, за отношението ви като цяло и към сценария, и към колегите ви? Нещо, което така останало във вас като спомен и което може би и до днес си спомняте и ползвате като играете на сцената? Преди всичко, думите, които за първи път съм чула, съм ги чула от моя професор Анастас Михайлов, Царство му небесно. Той казваше, че театъра е игра, но игра на училище. И за това си мисля, че първите думи, които съм чула за театъра е това. Да мисля винаги, че театъра е училище и онова, което мога да направя на сцената, което мога да предам на публиката, да бъде като урок за душата, за сърцето, за разума. Тогава на времето Игор казваше: бъдете истински, бъдете естествени, бъдете деца. Сигурно така е било. Били сме деца. Кой е урока, който усвоихте за вас, след като казвате, че театър е училище? Преди всичко трябва да кажа, че театъра е вечен. Той няма да умре, независимо новите технологии. Разбира се, ще се променят начините на интерпретация, ще се променят стиловете, ще се променят нещата, които могат да се направят в едно театрално представление, но той винаги ще бъде урок за нравственост, за сила на духа, за изграждане на една национална чувствителност, която, за съжаление, за малко сме позабравили. Това са уроците на театъра. Той гради тази душевност. Та е невероятна принадлежност към българския род. Как приемахте съветите, препоръките, напътствията на вашите колеги, които преди години са били с по-голям стаж от вас в театъра? Така, вслушвахте ли се в думите им? Спомняте ли си някакви правила, които задължително трябваше да спазвате? Ами, разбира се, никога не се обръщай с гръб към публиката. Винаги стой в три четвърти, говори ясно, за да те чуят и на последния ред. Бъди искрена.
бъди точна, не закъснявай за репетиции, не закъснявай за турнета. Отнасяй се към костюма като към своя собствена дреха. Бъди мил и внимателен с колегите и тези, които са на сцената, и тези, които са отзад, зад кулисите. И най-голямото, според мене, което мога да кажа като урок е, винаги са казвали, театъра е семейство. Можем да се караме, можем да имаме драматични сблъсъци, но те са в семейството. Там е и радостта, там е и болката, там са всички неща. Така че моя живот в театъра започна преди 47 години и скоро ще станат 50. И театъра наистина е едно голямо семейство и продължава да бъде така. Има ли разлика в постановките, които се поставяха едно време и тези, които се поставят сега? Има ли промяна в интереса на зрителя към определени стилове? Да, в началото на новите промени в държавата, театъра като че ли беше загубил малко от своята публика, но напоследък с голяма радост установявам, че публиката се връща. Независимо от това, че този театър, който е, не се родее толкова много с театъра, когато аз бях млада актриса. Сега самите средства, които се използват в театъра, са по-различни. Сега можем да видим една цяла картина, която се прожектира зад гърба и която допълва актьорската игра. И може да няма декори на сцената, но могат с осветление и с всички неща да се направи нещо по-различно и по-интересно. Сега можете да ме питате сигурно за това кой театър предпочитам. Няма да кажа предишния или сегашния, ще кажа театъра, който вълнува. За мен това е най-важното и това казвам сега и на младите ми колеги. Нека да надникнем зад кулисите на театъра, където е Йорданка Бакалска с известната благоевградска актриса Албена Чубанова. Очакваме да ни разкажат любопитни неща за театъра, които ние като зрители не сме виждали. Нека видим. Здравейте! Всички знаем как изглежда. Да кажем всъщност как се случва магията на театъра, как оживява театралното изкуство, а това е благодарение на целият творчески колектив. Един дългогодишен такъв творец в драматичния театър в Благоевград е добре познатата ни актриса Албена Чубанова. Здравейте! Здравейте. Важно е да кажем, че в случая ние се намираме не на театралната сцена, а във вашата гримьорна. Какво ви заварваме да правите? Да, заварвате ме да си припомням текста за спектакъла, който ще бъде игран. И цялата магия на театъра започва от един литературен текст, който е намерен за добре, с качества, който да представим на нашата публика. И в момента аз си припомням моя текст. Колко време преди представление прекарвате тук във вашата гримьорна? Ами, тук прекарвам поне 2 часа преди представление, за да имам време за всичко. Да имам време да си припомня текста, да имам време да се гримирам, да се приготвя. А освен това, зад цялата тази магия на театъра стоят едни хора, гардеробиери, перукери, гримьори, които се грижат да изглеждаме добре на сцената. И ако искате, сега ще ви покажа стъпките, които правим, за да се случи долу спектакъла. Преди това обаче да ви попитам, вие сама ли се научихте да се гримирате и как? Ами да, в някои представления сама се гримирам, но има и по-сложни представления, като метаморфози, например, където си има цял екип от гримьори, които се грижат за това да изглеждаме така, както трябва. Виждаме тук, че едни бижута доста атрактивни има. Разкажете ни от кое представление са. Да, това са моите бижута за спектакъла «Колко е важно да бъдеш сериозен» на Оскар Уайлд. И те са избрани от художника на представлението, така наречения костюмограф, който се грижи за всеки детайл от костюма да бъде на място.
А доколко всъщност гримът, аксесуарите, тези малки детайли са важни за изграждането на образа, за оживяването на героя, на персонажа? Ами за да се случи тази магия, наречена театър, човек малко трябва и да се преобрази, т.е. да изглежда не така, както в живота. Понякога и така може, но специално аксесуарите, костюма са огромна част за мене от един спектакъл. И сега предлагам да разгледаме и част от костюмите, с които разполагате. Хайде да тръгнем. Значи следващата стъпка е да отидем в гардероба на театъра, който е едно много интересно място. Аз, понеже съм театрално дете и съм пораснала в театъра, и за мене винаги е било много любопитно. И нали си представяте, че като маничка често пъти съм си играла в гардероба. Много е приятно. Ето, това са моите костюми от представлението «Колко е важно да бъдеш сериозен». Ето, това е костюма ми за първа сцена. Един прекрасен костюм. Това е костюма ми за втора сцена. Ето това красиво пълто. И така. И това са моите обувки. Ето, грижливата ни гардеробиерка е приготвила всичко. А ако искате, можете да разгледате. Има всякакви костюми. Това, точно тази част от театъра, тук са костюмите на играещите се спектакли, т.е. които в момента се играят. И те са наредени много старателно на щендери. Ето, вижте, обувки има много. А вие помните ли вашия първи костюм? Да. Много добре си го спомням, защото то беше в един детски спектакъл. Казваше се «Пук» на Валери Петров или «Морско синьо». И там имахме едни страхотни кринолини и едни сини трика. Изглеждахме великолепно в тях и се прообразявахме за части. От секундата трябваше да се преоблечем. И беше страшна лудница, но няма как да ги забравя. А казахте, че в момента това са костюмите на актьорите за действащите постановки, които се играят в момента. Точно. Спомняте ли си обаче какъв път извървяват костюмите? Как изглеждаха в началото на вашата кариера, когато започнахте в театъра и как изглеждат в момента? Ами аз мога да ви покажа как изглеждаха едно време костюмите и как изглеждат сега. Елате да видите. Хайде да видим отново. Едно тайно местенце, още едно тайно местенце в театъра. Това е гардероба, в който се намират костюмите, които вече са били на сцената някога и сега стоят тук в очакване някой да ги хареса отново и да ги сложи в представление. Ето, например, тук имаме, ето, в епоха костюми. Това са костюми от Боряна, от Гераците. Тук има от стари представления. Ето един мой костюм. От едно много старо представление, колко е важно да... което се казва «Бягство от Москва». Това е моята пола. Ето, можете да я видите. А по какво всъщност тези костюми се различават от да предишните, кажа... които видяхте? По материите ли? Според историческите епохи ли? То не зависи от това каква е материята на костюма, а зависи от това какво художника е решил чрез костюмите да разкаже. А ако трябва да разкаже в епоха, той избира от тези костюми. А пък ако трябва да бъдат съвременни, избира други костюми, по-съвременни. Сама казахте в началото на разговора, че вие сте театрално дете. Израснала сте тук в театъра. Да. По какъв начин приемахте тогава театъра и по какъв начин го приемате сега? Изглеждах много мъничка тогава и така се чувствах. Много мъничка на фона на едни огромни, добри, смешни, тъжни хора, които непрекъснато се грижеха за мене. Между другото, гримьорната на татко беше до моята. Ние бяхме един до друг. И най-много обичах те да си приказват за спектакъла, да репетират, аз да си седа тихо в салона и да гледам. И така мина детството ми. Благодаря ви много за това участие в нашето предаване. Видяхте, благодарение на Албена Чубанова, успяхме да се докоснем до малка част от тайните на театъра в Благоевград. Открехнахме малко завесите за това, което се случва зад театър, тях и преди да излезе всичко на сцената, така че зрителят да го види. Кое е най-сложно от целия процес, така че постановката вече да бъде готова за зрителите и да бъде видяна? Разбира се, най-сложно е творческия процес, който
трябва да извърви режисьора заедно с актьорите, стиковането на сцените, осветлението, музиката, ако има пластика също, движение, ако има танци. Това са нещата, които са най-сложните. След това идва хубавото. Почваш да ходиш на проба за костюма, виждаш се вече, започваш да изграждаш образа си от външната страна, не само вътрешната. След това самото осветление, музиката донасят още за характера на самото представление. Но най-трудно е да се направи един колектив, красив колектив вътре в самото представление. Всеки да бъде толкова значим и да дава толкова много, че този спектакъл да избоява все повече и повече. Вие казахте, че в театъра за вас е семейство. В момента трупата на Благоевградския театър е с много млади, нови попълнения. Как обаче успявате да се сработите с тях и как успявате да им предадете тези уроци, за които вече споменахте, че на вас са ви били предадени? Първо трябва да кажа, че самият директор на театъра е млад човек, който има амбицията да направи от Благоевградския театър място, където се срещат добри режисьори, талантливи артисти, сценографи на ниво, режисьори, казах вече сигурно, и най-вече да има живот, млад живот на сцената. Ами много добре се чувствам между тях. Всъщност, тези млади хора, които идват в театъра, са обсебени от театъра. Те искат да се развиват, те искат да работят в него. Аз толкова много ги обичам. Всеки път ги прегръщам и ги целувам, защото виждам, те са като едно огледало за мене самата. Но огледало, което ме връща назад, тогава, когато аз съм била на техните години. И сега, като ги гледам, им става топло и мило на душата. Те са изключителни. Пеят, танцуват, в пластиката са невероятни, прекрасни са на сцената, вълнуващи. Мисля, че публиката на Благоевград, а и в другите градове, където гостуваме, показва отношението си към тези млади хора. За мен е истинско удоволствие да работя с тях. Надявам се и те да се чувстват така. Кои са посланията, които искате да отправите към зрителите с творчеството, което представяте? Посланията. В театъра посланията би трябвало да ги базираме върху самите спектакли, но според мен вечните послания, които театъра изпраща, това са доброто, нравствеността, чистотата. В театъра, както знаете, винаги лошия получава възмездието си. Може да не е на самата сцена, но винаги остава чувството у зрителя, може да остане чувството у зрителя, че отрицателният герой ще получи възмездието си някъде. И на финал на нашия разговор, как ще отбележите вашия професионален празник 27 март? Ще изненадате ли нещо зрителите? Подготвили ли сте нещо за тях? Да. Искам само да кажа две думи. Надявам се хората, които са в властта на тази държава, да обърнат по-голямо внимание на културата, защото тя е национална гордост, национален приоритет и нека да мислят за нас като за едно училище за доброта, за нравственост и за движение напред. Ние сме приготвили за нашите зрители с промоция. Каня ги да дойдат да гледат нашето представление, колко е важно да бъдеш сериозен. Костюмите, от които показа Бени на 27-ми. Заповядайте, ще ви бъде смешно, интересно и надявам се английския хумор да ви допадне. Благодаря ви много за това гостуване.
Пожелавам ви да продължавате да правите такива постановки, да поставяте на сцената, които да вълнуват зрителите, както и до този момент. Успехи, честит празник предварително ви желая. Благодаря. А ние отправяме поглед към миналото на Благоевградския театър. Драматургът Елена Илиева издаде най-новата си книга «Пътища, пътища», която е документален разказ за част от историята на театъра. Книгата е посветена на известния режисьор Кирил Александров. Нека видим етап от развитието на театъра през погледа на драматурга Елена Илиева. В книгата си Елена Илиева разкрива посланията на режисьора Кирил Александров, който е и дългогодишен директор на Благоевградския театър и очертава непреходната стойност на театралното изкуство от миналото столетие. С неговата постановка Гоце е открита новата сграда на Благоевградския театър. Това е един грандиозен спектакъл, който има невероятен отзвук в целия регион. След това и в България, където пътуват, хората идват да се срещнат с актьора Атанас Воденичаров, който изпълнява тая роля, и да му целунат ръка като на живия Гоце. Такава е била приликата и такова е било въздействието от сцената. Друг негов знаков спектакъл е «Вълците пазят стадото», една пиеса, която той открива и е единствения режисьор, който е поставил на българска сцена. Тя е писана някъде 30-те години. Никой не се осмелява след него и преди него да постави тази пиеса. Самото заглавие говори и е много актуално и днес. «Вълците пазят стадото». Един от големите ни режисьори, Хрисан Цанков, казва: «Удивен съм от малкия на ръст режисьор», тогава той е на 20 и няколко години, «и от огромния му талант». Този талант всъщност става причина първо да се насочи към театъра, още когато учи в строителния техникум в София, и където ръководител на драм състава е народния артист Асен Миланов. След това да бъде приет един от първите в класа на професор Кръстю Мирски в Витис. Неговите постановки са били достатъчна гаранция, че той е един много интелигентен, търсещ творец, който успява да убеди актьорите си да го следват. И те го следват даже когато не печелят награди. Аз не пиша само за Кирил Александров, а се опитвам да запазя на страниците на тази книга и постиженията на актьорите и идеите в тези постановки. Така че читателя сам да прецени, сравнявайки днешното състояние на българския театър с това, което е било преди. Мисля, че театърът от близкото минало, да го наречем, се вълнуваше от това, което се носи във въздуха като обществени настроения, което вълнува хората. Особено в Благоевградска област, тъй като тук изкарах много години, хората са темпераментни, те идват и да поплачат, и да се посмеят, и да отнесат със себе си една идея за това как да живеят, какво трябва да бъде всъщност, какво трябва да вълнува обществото. Това, което знам преди и за което съм се борила и аз, актьорите да имат брилянтна техника на говора, да не се крещи на сцената, всяка дума да отеква в сърцето на зрителя. Театралната сцена за твореца Кирил Александров е възможност чрез постановките си да произнася истини, макар да е известен сред хората, които го познават със своята смиренност и тих характер. Той се интересува от съвременната драматургия и от това, което вълнува хората. Тъй като по това време, значи това са от 64-та до 83-та година, тогава излиза една много смела съветска драматургия, която критикува
порядките в строя, в производството и така нататък. И той знае, че хората идват в театъра, за да чуят това, което не могат да прочетат в работническо дело и в който иде от вестниците по това време. И понякога една дума предизвиква аплодисменти в залата, защото тогава театърът оценява каква мисия има да казва на хората истината. Негова е заслугата да сключим договор с Македонския народен театър от Скопие. 82-а година преди да дойда в Благоевград, театърът излиза на 20-дневно гастрол в Македония, в 5-6 града. Първоначалникът или основателят на тези взаимоотношения е Владимир Давчев и са всъщност Владимир Давчев и Илия Бръчков. Още през 56-та година театърът излиза, пресича границата и отива да играе например в Охрид, в Скопие и в други градове и да се радва на невероятния прием на българите в Македония. Месеца, който посвещаваме на творчеството на поета и революционер Христо Ботев, в рубриката «Родолюбие» ви представяме неговото стихотворение «Елегия». Рецитират Валери Христов и Катерина Христова от Сандански. Кажи ми, кажи, бедни народе, кой те в таз рабска люлка люлее? Тос ли, що спасителя прободе, на кръста нявга, зверски в ребрата? Или тос, що толкова с години ти пее, търпи и ще си спасиш душата? Той ли? И у някой негов наместник, син на Лойола и брат на Юда. Предател верен и жив предвестник на новите гла за сиромаси. Нов каджалия в нова полуда, кой продал брата, убил баща си. Той ли, кажи ми, мълчи народа, глухо и страшно гърмят окови, не чуй се от тях глас за свобода, намръщен само, с глава той сочи, на сган избрана, рояк с котове, в сюртуци, фреси и слепци с очи. Сочи народът и път от чело, кърва в селе над кама гробен, кръстът е забит в живо тело, ръжда разяда, глозгани кости. Смок е засмукал, живот народен, смучат го наши и чужди гости. А бедният роб търпи, и ние без срам, без сукор, броиме време, откак е в хумот нашата шия, откак окови влачи народа, броим и звяра в той скотско племе, чакаме и ние и ред за свобода. Така се разделяме. Утре вечер Линия Култура ще се излъчи от студиото на телевизионния център в Русе. Приятна и спокойна вечер!